Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Ребанов, едината е 11 юни 2020 година, четвъртък. А, тази вечер в студиото е Светлана Йорданова, заместник министр на здравеопазването. Здравейте, госпожа Йорданова. Здравейте. И днес в двете части на предаването ще говорим по три основни теми. А, първата, разбира се, ще бъде Съжалявам, че може би на всички малко не втръсна, но днес наистина има повод за, за въпроси и за м дори лека тревога, защото днес бяха открити рекорден брой вирусоносители. Над 100. Това дори в периода, когато а, така се говореше, че вече достигаме към пика, не бяха откривани по толкова хора. И така, рекорден брой заразени. Иде ли втора вълна на епидемията от COVID-19 в България? Друга тема, по която ще говорим, и тя е важна тема, наркотици, зависимост, превенция и закони. А, госпожа Родонова, още преди да влезе в изпълнителната власт, се занимаваше професионално с тази материя. А след това и преди да стане министр, пак се занимаваше в изпълнителната власт професионално с материята. Така че а, е един от най-подходящите хора, с които да говорим на тази тема. И разбира се, няма да пропуснем хазарта. Хазартната зависимост, политиците и парите на хазартните босове. Но да започнем все пак с а, горещата тема за рекордния брой заразени днес в България. А, какъв извод можем да направим, госпожо Руданова, и какво а, смятат в Министерството на здравеопазването? Това признак за... А, Втора вълна на заразяване ли е или е нещо друго? Чуват се различни мнения, както и това, че наближаваме втора вълна на заразяването, така и мненията на специалисти, че нищо фатално не се случва в момента, тъй като са изявени няколко клъстера, които дават най-голям брой от а, заразените хора. Това, както го знаете, клъстера, който е а, формиран така в а, Доспад и един нов клъстер от вчера, който е формиран в. А, област Стара Загора. Вчера всички имахме възможност да проследим и заседанието на кризисния щаб в Стара Загора, който се водеше от а, нашия представител в властта, областен управител в Стара Загора. А, видяхме наясно, че а, всички изпълнителни власти в а, област, област Стара Загора са а, подготвени към, към реакцията, а, очакват това да смее ясноно, а міслячиніникку не акрил ні тут э, націні штабні тут січки устанали среди. че а, този вирус с отпускането на мерките може да бъде победен. Факт е, че а, вирусните заболявания винаги ще съществуват в природата, те винаги ще съпъстват здравната система. И основната идея на всички мерки, които се взимаха в самото начало, бяха това да бъдем ние подготвени към новия вирус, да имаме достатъчно научни изследвания а, и начини за лечение на хората, които се разболяват от, а, от този вирус да се подготви здравната система и да се научим в крайна сметка, че а, отговорността за нашото здраве е наша лична. И тук, в случая с а, двата клъстера, които, а, които се образуваха в Стара Загора и в а, Доспад, точно това е на лице. Липсва лична отговорност на хората, които са били заразени, които са усетили някакви симптоми а, и независимо от всичко са предпочели да поставят в риск а, близкото си обкръжение, семействата си и колеги и да ходят на работа, като знаете, че в Стара Загора всъщност от две лица от едно семейство са тръгнали заболявания и са заформили такива фирмени клъстери и Надяваме се, че всеки един такъв случай ще бъде полука както за кризисните щабове, така и за всички хора. И отново трябва да се сетим, че опасността не е преминала. С дигането на карантината никой не е казал, че вече може спокойно да живеем точно обратното. А, държавата е направила всичко възможно, каквото е възможно да се направи в тази система. Осигурени са броя на интензивни легла, които са в пъти превишават необходимия брой към в момента, дори и в най-кризисна ситуация, ние ще, ще бъдем достатъчно подготвени. Имаме, проверихме бойната готовност, така да се каже, на всички лечебни заведения. Установихме колко а, броя легла, а, и многократно сме го коментирали, ще бъдат евентуално подготвени към това да приемат а, а, хората в а, състояние, което е необходимо да бъдат хоспитализирани. И едно от така, може би, позитивните неща в случая, че все повече наблюдаваме случаи, на хора, които са с, лека симптоматика или без никаква симптоматика. Но не подведе ли точно това м мнозина да си кажат, а бе, то те много ни плашеха, ама то не беше, явно не е било толкова страшно, а ето и то сега и всички казват, че силата му отслабва. Тоест не се ли подведоха маса хора, които си рекоха, е, има един такъв момент, че всъщност с отпускането, докато а, вървеше а, така масово, масово карантиниране и общия призив към хората е бил останете у дома. А, всички хора някакси а, бяха мобилизирани и а, всички експерти всъщност и Тогава очакваха... данните, които идваха от чужбина, от някой страна, разбира се, бяха обезпокоителни. Сега кое, каквото ще я приказа, а, всякакви теории там за преувеличени данни и проче, но факт е, че в Италия имаше хиляди и хиляди загинали. Имаше нива, в които умерха по стотина, даже по над хиляда души. В Испания после се повторя. Никой не може да отрече да. този факт. Независимо от всичко, всички конспиративни теории, всички а, нали, различни течения, вълнения и така нататък. Това са факти, които няма как да бъдат скрити. При нас а, положително в случай, че ние не сме стигнали до толкова обезпокояваш брой на, на хората, които са починали. И това се дължи на първо място на мерките, които бяха предприяти. На второ място, място на личната отговорност на всеки един, който е възприел и е наистина а, не оценил цялата опасност от това заболяване. И аз с огромна тревога вчера проследих а, едни социологически проучвания, които а, всъщност дадоха една така обща картина върху а, разпространението, така, развитието на заболяването, че над 1 милион българи всъщност считат, че а, вирусът е една конспиративна теория и а, всъщност а, изобщо не съществува в природата. Това е малко тъжно, защото в век на толкова а, много информация, на, на, на толкова лесно достъпна информация... Някакси някак ми е нелепо, нелепо дори да, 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 да го поставят под съмнение. Аз си мисля, че факта, че информацията е толкова лесно достъпна е основната причина за, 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 за това нещо. Защото в интернет и в социалните мрежи може, могат да се прочетат всякакви космопорационни да, теории, включително откровени глупости, но... А, как се го обяснявате това нещо? Ако говорим, че... Можем да се обясним, че има някакви съмнения в доколко мерките на СЗО са били правилни. Някои от тях са и остро критикувани. А... Можем да се усъмним в това, дали а, една или друга държава, един или друг штаб или там какъвто орган имат, са взели правилните мерки. Но да се твърди въобще, че го няма, че това е световна кон... конспирация, при положение, че данните се засичат, забележете не е само примерно от Съединените щати, да кажеш, или от Европейския съюз. Да, идват от Китай. данни идват от Корея. От всички възможни от Япония, държави. От, всички, от, Индия, от Русия, от Съединените щати, от Европа, от, от, Бразилия, от всички възможни държави с всякакви управления. А, Единствено от Северна Корея няма данни, а, там причините са други. Там напоследък се пристигат по-тревожни данни, че нали, друга конспиративна теория, че не се знае дали техният лидер все още е жив. Но това са вече други, други такива фантасмагории, които ние нямаме няма да развиваме. И, и все пак да отговорим на този въпрос. Знам, че е спорно. Но, Кое е спорно? Но, за това дали ще има втора вълна и, и доколко как? може да се нарече вълна това, което се случва в момента. Но е факт, че... Да, вярно, че бяха направени рекорден брой тестове. Мисля, че около 2000. Има разлика между развитието на заболяването в по-голямата част от европейски държави и при нас поради факта, че ние много по-рано сме наложили карантинните мерки. И при тях, ако взривовете и вълните са по-стрънни, при нас тази крива е много по, по ниска и по-незабележима за останалите хора. И като чили, а, и, е, усещам в обществото някакво разочарование. А от факта, че при нас не се случи същата трагедия, която се случила в Италия, Испания, в Штатите, която се случва и в други държави. В Русия, ако... Чак, чак, не, мога, чак не мога да повярвам, че наистина ли нали, така толкова голям процент от хората са обзети от тази кръвожадна, нали, желание за това да, да се докаже, нали, че всъщност... Ясно. Да но... се натрие, да се натрие, но, но... Са на правителството, че ето... Ясно, но отговорете ме наистина а, на въпроса конкретно според а, Министерството и според повечето специалисти. Това, което се случва сега, какво е? Втора вълна или избухване на по-скоро избухване на огнища, на по-големи огнища в няколко района. Вие споменахте на Стара Загора и там е, в Родопите, но преди ами това имаше в Ето Шуменскур... последните, да, последните данни са, че в Благоевград град имаме само двама заразени. Велико Търново един, Кърджали един, Пазарджик двама, Перник един, Плевен 4 човека, Разград 3, Масливен 8 Смолен 41. Ага. София област 4, София град 19, което е съвсем нормално на, на фона на милион и половиния град. Стара Загора 15, което за толкова... И те са формирани в а, определени населени места в, и са локализирани Хасково 1 и Шумен 2. Може да си направим ясна сметка, че ако се махнат а, Смолен и Стара Загора, а, данните няма да бъдат толкова фрапантни, ще бъдат под 70 човека за едно денонощие. Но това не ни успокоява. В крайна сметка, вълните, и тук няма, няма значение дали, дали се образуват клъстери, а и при нас, от самото начало, разпространението на заболяването е било клъстерно не е била по толкова силно инфекциозен начин, по който се разпространявало в Италия, в Испания, още в началото на самата пандемия, както включително и в Китай. Така че от тази гледна точка ние сме, а, така да се каже, поради по-късното настъпване на, на пандемията в, а, в нашите, промяната във времето, отслабването на самия вирус. А, затова сме облагодетелствани, че не търпим толкова катастрофални и чудовищни... А, Човешки загуби, каквито са претърпяли другите държави. И ако ние тук сега в момента може да се оплакваме само от економически невзгоди, че определени фирми не са работили, заведенията не са работили, хотелите и така нататък и са търпяли економически щети, повярвайте ми, за голяма част от а, тези, които, които са преживяли, и все още са в пика на, на, на пандемията, други са приоритетите в момента, да спа, все още да спасат човешки живот. Ние вече сме минали на друга вълна. Това е как да как да ликвидираме тези економически щети, които са настъпили в а, и то на фона на общата пандемия и общи световни мерки, които сме наложили. Все пак България не е едностранно наложила тези мерки, които сме всички заедно с, а, с другите държави сме ги, сме, сме ги Така че това е сегашната ситуация и тя ще ни научи за напред, че вирусите ще се появяват, както е възможно да имаме втора вълна и септември, и октомври, когато се паднат малко температурите, включително и зимата, никой не може да предвиди точно по какъв начин ще се развие вируса и че ние сме длъжни и отговорни сам пред, сами пред себе си за това дали ще се опазим а, живи и здрави, дали сме достатъчно отговорни, но дори и да се случи заразяването на някой, че този вирус не е задължително 100% а, смъртоносен, че по-голямата част. Вече официалните данни са над 76% от хората го преживяват с много леки симптоми или безсимптомно. Което означава, че тези 76% го преживяват по-леко от грипа, от лека настинка или изобщо без симптоми. Или са били просто виру вирусоносители. А, така че аз мисля, че а, това е едно предизвикателство, което а, ще свикнем с него. Ще се научим, ще се адаптираме към тези нови условия. Ще се научим на много полезни качества, на много полезни качества, Какво които определено, определено а, ни липсваха. По-висока хигиена не само лична, но и хигиена на а, обществени места. Което, което е много важно. Е, Хигиена в болничните се изфъряме, заведения. По улицата, това също е хартики, много важно. Да. Защото това не, ще то, ни помогне. Да, не, само... не е свързано с вируса, само просто си мисля. Да. Това е го, когъв, да. Това вече е менталитет. И, а, и тук е до, до менталитета Затова виждате колко са по-дисциплинирани някои от. Не поставям, а, за пример, Швеция, която за съжаление, не е изтърпяла, не е преминала този тест с коронавируса, а са така, стъпили със съвсем на грешна а, така пътека и техния... Знаете, ли, спомняте ли си тази теория на доцент Мангаров, че при нас а, а, няма толкова болни а, и починали хора, защото ние нямаме възрастни хора за разлика от Швеция? Знаете ли какво се оказа вчера? А, Това он, динам, не е направих едно предаване. Правих едно предаване с Данила Горчева от Холандия. Холандия също отначало поистърваха, тръгнаха по-либерално и после затегнаха а, мерките. Но тя сравни количеството на хора над 80 годишна възраст по официални данни на юростат. В Холандия, Швеция, България, Гърция, Италия и така, така нататък. И сега в Холандия има по-малко. В България са 4,8% от населението над 80 години. В Холандия са 4,6%. Нидерландия официалното име. А, в Швеция са 5,1, т.е. разликата с България е някакви 30. Разликата в починали хора обаче не е в пътя, а е в десетки, ако не са станали и стотици 10 пъти в Швеция. А, в Гърция има значително повече възрастни хора, отколкото в, и в България и в Швеция. Значително 7,9% или нещо такова беше. Което Гърция... означава, че тази... Теория Гърция обаче е взе мерки като... на време и там починалите са по-малко, отколкото в България вече крути мерки, както и те по едно време имаха и много по-малко вирусоносители, много по-малко хора, които са разболявали, даже в един момент са били готови изобщо да убиват държавата без а, така случай на заболели, но както в а, нормалното, нормалното протичане на този, на този вирус е свързано точно с този начин. Намаляването на мерките, леко увеличаване на а, заболелите хора, осъзнаване, отново вътрешна мобилизация, и след това вече да може да вървим по този и да, да го извървим този път съвсем нормално, цивилизовано, без да изпадаме в истерии. И от друга страна, без да проявяваме а, нехайство, защото това нехайство може да коства живота на определени хора. И а, аз, ако за себе си считам, а, че дори да се разболея, нали, бих могла да го принеса, защото достатъчно относително здрава съм. А, и така, и нямам А не сте и в рискова възраст, не го премълчавате. Да. да, нямам а, в близкото си обкръжение, нямам възрастни хора, които бих могла да се зараза, но въпреки всичко, а, моята, а, моето ниво на отговорност е до там, че всъщност не бих могла да си го, дори да си помисля, а, че бих могла да го причина дори на непознати хора. Камо ли на хората, е, Обръщам се към тези, които живеят с... заедно в едни семейства с хората, които са в рискова възраст и хората, които имат хронични заболявания. Наистина, тяхната отговорност и тяхното пренебрегване на мерките може да граничи и да костване на някой живот. Не бива да го забравяме. Кои бяха тези най-рисковите заболявания? Сърдечно-съдовите заболявания, хората с онкологични заболявания, хората, които са болни от диабет. А, хората, които са с заболяванията на дихателните, горните и долните дихателни пътеща. Кива, а, хронични такива. Да. Хронични заболявания. А, хората, които в, а, са принесли а, тежки операции в момента с по-слаб имунитет. Хората, които са на хемодиализа. А, така че всеки, който е с обслабен имунитет поради а, прикарано някакво заболяване, потенциално застава в тази рискова група. А ние сме едно а, процентно. По данните на Евростат, Евростат сме държава, която има много сериозен процент от хората с хронични заболявания, както и за старяващо население. Затова не бих могла да се съгласа с доцент Мангаров при цялото ми уважение към неговата професионална, професионалния път. Той наистина е инфекционист, човек, който се занимава с така Детските инфекциозни заболявания. С лечение които... на деца искам... от инфекциозни болести. Извинявайте, нищо не казвам за неговата експертиза. Коронавирус. Само, само, не... само, че знам, че той никога не се е занимавал с епидемия, овладяването на епидемии. Никога през живота Епидемол... си. Епидемиолозите са хората, които в момента са на първа линия. И то точно по отношение на, на това да насочват. А, правителствата да насочват а, така, и хората, и обществото в посоката, а, в правилната посока. Така че не бива да ги. Затова те трябва да работят заедно. Затова инфекционистите също си имат своето място. А, до някъде доза нали, така, спокойствие не е излишна в тази ситуация, но и откровеното безхаберие на никой не е полезно, защото виждаме какво се случва. Ето, удовлетворихме. Той, доцент Мангъровът беше много радостен от факта, че всичко се отваря, заведенията се отварят, всичко се Отвори, молът се отвориха, но в един момент се оказа, че всъщност това си довежда до, до едно повишаване на заболяването. Това беше пресметната риск. Може би не това е... беше пресметната риск е тая момент... безотговорност. Ти да се усетиш на разположение, обаче да си пиеш капчица, да продължаваш да ходиш на работа, да не, да не кажеш дори на лекаря си и евентуално ли да те, той да, да провери, да може да те засече да още началото. Е тази цена, коя Една е... или две женици за, разболяха да. над 100. А, а може би има и... Сега, част от тях ще ги карат безсимптомно. Съгласен съм. Аз ама. пожелавам всички никой от тях, въпреки че вече имаме данни за, за поступили в интензивни отделения, но пожелавам всеки един от, от тях, независимо от това колко е бил отговорен или, или безотговорен, а да излезе от тази ситуация и да, да, да принесе този вирус а, а, нали така, с минимални щети по възможност без никакви щети. Добре, значи а, за финал на тази част на предаването и на, и на тази тема. Uh, Бих казал да че кажем, Да нищо... продължим да бъдем отговорни или това, което професор Тодор какво... Кандържиев, може би каза. Ку беше трите Д? Uh, дисциплина, uh, дистанция и дезинфекция. Простичко. ДДД. ДДД. Аз мисля, че а, ние имаме а, много а, утвърдени специалисти в тази област. За мен наистина е така, а, изключително удовлетворение, че двама наши представители на Министерство на здравеопазването, и доцент Кунчев и професор Кантърджиев, хората определено ги приемат като изключително авторитетни хора, слушат се в техните мнения и а, за нас като, като ведомство, като, като институция това е, това е много положителен знак. Така, спираме за малко, останете на този канал, кратките новини и след това продължаваме с наркотици, зависимост. Превенция, закони, а и с хазартната зависимост и ролята на политиците и на парите на хазартните босове.